Всяка година училището ни се превръща в сцена на неповторима феерия от цветове и ритми с провеждането на ежегодното фолклорно състезание „Дъга от ритми“. Това е дългоочаквано събитие, което събира на едно място ученици от 8 до 12 клас, обединени от любовта към българския фолклор и народните танци. Дъга от ритми е не просто надпревара, а празник на българските традиции, където младите таланти имат възможност да покажат своите умения и страст към народните танци. Участниците се състезават, представяйки богатството и разнообразието на българския танцов фолклор. Компетентно жури оценява изпълненията и определя победителите, за които са осигурени плакети и предметни награди. Публиката също има своето място в гласуването, като определя и последната награда, именно любимци на публиката. Целта на Дъга от ритми е да се съхрани и предаде богатството на българските народни традиции. Чрез това състезание възпитаваме у младите хора чувство на гордост и принадлежност към нашето уникално културно наследство.